добре, нека започваме най-напред. Благодаря ви, че се съгласихте за това интервю и нека започнем с това да се представите вие с няколко думи, да разкажете малко за себе си, кои сте, с какво се занимавате и така. Ами, аз и да започна. Аз съм Емил Кирилов. Занимавал съм се в миналото с софтуерна разработка от 5-6 години насам. С моя приятел и партньор вече Жоро развиваме хардуерния бизнес в България, мога така да кажа. Да, основно аутсорсинг работим и това така ни чувърка отвътре, че разработваме продукти на чужди компании и нямаме свой собствен. И така преди няколко години подехме инициативата да стартираме няколко неща. Едно от нещата е продуктът, свързан с музикалния бранш. Той стартира като една моя идея. Решихме да го превърнем в продукт. Направихме прототип. Аз даже мога да го покажа. Ето това нещо е предшественика на това, за което ще си говорим. Един доста сложен продукт, който не успя да види бял свят, поради това, че много тежък да бъде произведен в малко количество. Беше необходим голям скейлинг. И общо взето така тръгнахме от тук нататък с идеята за това, което си говорим. Разбира се, имаме и други продукти, които сме стартирали, които нямат нищо общо с музикалния бранш, но за тях ще оставя моят колега Жоро, след като се представи, да спомене и той някакви думи за останалите ни продукти. Както каза, аз съм неговия партньор в бизнеса. Георги Кирчи се казвам. Когато се помня, се занимавам с хардуерна електроника. Хардуер и електроника. От програмиране малко разбирам. Затова пък самия се допълваме по тези проекти, които са извън аудиопроекта, за който ще говорим днес основно. Иначе като компания се занимаваме с, както той каза, основно с аутсорсинг. Приемаме поръчки от постоянни инцидентни клиенти, предимно от Западна Европа и от Америка, които изпълняваме някакви къстъм устройства, проектираме къстъм устройства, такива, които не могат да се намерят на комерциалния пазар. И общо взето това е нещо, което основно ни помага в разработването на собствени продукти, защото проектирайки всякакъв тип устройства от доста широк фокус, т.е. извън всякакъв конкретен фокус, имаме опита да в доста технологии, свързани с разработката и с производството на тези устройства. Говорим и за самата електроника, за схемотехниката, за кутии, за индустриален дизайн, за оптимизиране на производството. Имаме разнообразни партньори за подизпълнители в тези продукти. Така че, общо взето, годините сме затворили един кръг от партньори, с които това нещо е възможно. Да стане бързо, да стане оптимална като цена. И тук в случая основната задача, която пред нас стои, това е търговския аспект, позицията на пазара, но тук Емил е царя в това отношение, така че ще остава на него да продължи разговор нататък. А добре, значи единия е по-скоро ориентиран към хардуер, другия е по-скоро към софтуер, така че сте нещо като чудесен тандем, ин и ян, така се допълвате. Може ли да ни разкажете всъщност и какви музикални продукти сте разработвали до сега? Тъй споменахте, че сте разработвали не само музикални, но конкретно всъщност може и за немузикалните да ни разкажете по-подробно до сега какво сте разработвали като продукти, устройства и така. Добре, аз отново ще показвам, че така ми е по-лесно. Нашия път така продуктов, така да се каже, стартира преди 3-4 години с ето този продукт. Това е сензор за контейнери за смет. Имаме го два варианта. Този проект беше финансиран от CleanTech България, акселератора
FinTech България, в партньорство с ClimateKick, и ние го отделихме като отделна компания, като отделен стартъп. В момента има клиенти, които ползват продукта на територията на България. За момента правим тестове, още стабилизираме системата, която ще е готова скоро да, да излезе и навън. Система покрай... Значи, с това нещо мога да кажа, че влизаме в IoT сектора и направяйки този сензор, си казахме, добре, ние хубаво създавахме тази IoT платформа. Под платформа си има предвид не само софтуера и красотите, но и ето този, този вид разработка, който е хардуера зад, зад цялото нещо. И към този хардуер ние установихме, че може да свързваме всякакви сензори, да правим всякакви варианти на IoT, нека да ги нарека събирачки на данни. Това, което, което видяхме като, като, като бизнес, който е интересен, е измерването на качеството на въздуха. И там започваме едно движение. Живот и здраве, скоро ще имаме и там лаунч на, на продукт, който ще обявим. Готвим един пилот съвместно с Столична община, но за момента fingers crossed, така да се каже, и чакаме административните детайли да се уредят. И това е. Стискаме палци. Благодаря. Откъде идва всъщност състави към музиката, която общо взето така ви е буднала в тази посока да, да разработвате музикални продукти, така че да се стигне и до друго съответно? Ами двамата, и двамата сме любители музиканти. Аз свира на китара, Жоро на бас. И даже мога да, да кажа, че в миналото, преди 15 години някъде, когато стартирах първия ми бизнес, той всъщност беше сервиз за музикални инструменти. Защото аз за студентски град, за хоби, ремонтирах музикални инструменти. Оттам приятели, създавах много приятели връзки, ми казаха, добре, ти що не си направиш сервиз, ние така ще ти носим неща за ремонт, ти ще ги поправяш. И, и така, всъщност, то се случи, но нямаше достатъчно обем работа. А и тогава още нямахме Facebook и тези маркетингови възможности, които имаме в момента. И беше ми трудно реално да промотирам бизнеса по какъвто и да е начин. Спомням си, че носихме листовки по пощенските и това ни беше маркетинговата стратегия, която ни направи от сервиз за музикални инструменти, сервиз за телевизори и за тостери, но това беше преди 15 години. Оттам, оттам имах много, много клиенти и приятели, които постоянно искаха да им модифицирам най-различни ефекти, които ползват китара. Искаха да им пипна малко корекциите, така че да имат повече високи частоти, повече средни, повече ниски или обратното. И тази мисъл ми остана в главата и това ни потигна да, да, да разсъждаваме върху този продукт, наречен SnapDrive, който, при който всеки може да извади това блокче и да го замени по този лесен начин с това, което му харесва. Оттам всъщност тръгна идеята. Работейки върху идеята, забелязахме, ние направихме едно представяне на Българска музикална работилница през 2019 година, говорихме с много музиканти, но тогава забелязахме нещо много интересно, че звука, освен от предварителната си обработка, много зависи от усилвателя и акустичните тела, които, с които се възпроизвежда. И по този начин си направихме извода, абе, ние май трябва да се фокусираме върху нещо, което е по-приложимо, поне на, като за първи продукт. И целта ни беше да създадем максимално гъвкавия и усилвател, който да може да работи с всякакъв тип ефекти и да се побира в джоба на кълфа за китара. Тоест да не се налага да се носят такива глави, както ги нарича, както това нещо отзад 18 кг, мисля, че тежи. И така стъпихме на нови технологии и разработихме нашия дуо усилвател. Добре, благодаря, Георги. При вас как стоят нещата с музиката и, и това любовта към нея да ви потикне към, към създаването на музикални продукти? Моята история с музиката започва от, може би от 5-6 години след като съм се родил.
Това е преди много-много години. И съм свирил с... Започнах началото свирил на мандолина. Много години съм свирил на мандолина, по оркестри и така нататък. Но с времето, нали, порастах, пресключих на бас-китарата. От най-малки инструменти, пресключих на най-големи. И общо взето до ден днешен съм си добитен музикант. Обичам да свиря. И общо взето, може би, тя историята е интересна, защото Емо има много добра визия по въпроса за саунда, за изграждане на саунд на един китарист. А аз като басист, който до някакъв степен се пада винаги перник на китаристите, винаги бях против Люцорта Пабути, това не ти трябва, преди се занимаваш с неща, които не става за нищо. Нали, това е някакво такова мнение. Но, признавам си, че Емо му трябваше доста време да му убеди, включително този мултиефект, който е близо до него, който показва над драйва. Може би аз бях първият човек, който повярва в тази идея. Защото той наистина се потруди много да ми обяснява, да ми я разказва, да ме обучава. И аз така започнах да излъжникнах и разбрах всъщност той какво иска да каже. Може би му е било трудно да ми го обясни или понеже съм басист. Не освоявам лесно тази материя. Но в един хубав момент, всъщност, аз обикнах в това, което той искаше да направи, като той трябва да си признае, че на самия него не го беше много ясно. Той просто имаше много добро усещане за това какво липсва на пазара, какво липсва на самите музиканти, какво му липсва на самия него. Всички музиканти им липсва нещо, това го знаем, т.е. искат още нещо. И всъщност, аз по някакъв начин от предишна гледна точка, от втори поглед, успях да го пакетирам в нещо малко по- и да го насоча. Нали, това, аз съм сигурен, че това почти подсъзнателно се случва. Нали, далеко съм или че съм го направил, защото съм гениален. Но крайна сметка двамата са сини такива безкрайни спорове, дори някакъв път на висок тон. Но в крайна сметка стигна се до SnapDriver в този вид, който е и нали, вече прерасна в усилвателя. Но аз лично се чувствам така до някаква степен чувствам, че му помогнах на Емо най-малкото с опониране, с опозиция в неговите нали, импулсивни действия понякога, но в крайна сметка тази идея, която той имаше, се облече в един, за мен един много добър резултат. И наистина аз не като точен китарист, не и човек, който е сравнително много навътре с електрониката, и с електротехниката, нали, виждам нещата много по-далече, отколкото един музикант би ги видял. Защото музикантът би ги усетил с сърцето си, докато аз го усещам хем с, нали, по същия начин с сърцето си и с слуха си, така и го усещам с инженеринга, който ти отзвам. И усещам, нали, виждам общо взето, бих казал, цялата гениалност, която успяхме да сътвориме. Нали, неговият усет към музиката, към саунда, към чувството, което трябва да чуе музикант, като хване китарата и включи съответно оборудването, което има. И съответно начин, на който е реализиран, направен с прецизността, с точността, която работи винаги. Така че това е общо взето моят път от музикална гледна точка към крайния продукт, който има в момента. Но основният двигателен елемент на този проект си е Емо. Не искам по никакъв начин да поемам в каквато идея е било, как се каже, да тяни думата, да си присвоя, т.е. да си присвоявам собствена заслуга, някаква велика към това нещо. Основната дейност е си Емо. Тоест един вид класическите отношения между китарист и басист така са ви бутали напред и в технологичен план. Точно така. Разбира се, заслугата обикновено на китариста, но ако не е басиста, нали, да коригира. Той ми по-лоши вице за басисти, но да кажем, че за момента да спредам тук. Да. Добре, разкажете ви сега конкретно за Duo, за усилвателя. Как го разработихте, колко време ви отне общо взето? Ами аз ще продължа историята с SnapDrive. След като го представихме на музикалната работилница през 2019 есента,
и получихме така доста позитивна обратна връзка и седнахме и започваме да видим как да го превърнем в пазарен продукт, как да постигнем напред. Тогава аз направих много тестове и установих, че усилвателя след него е много критичен на точка в цялото звено. И това си спомням, че дори беше по Коледа, защото тогава имах просто свободно време. Нали знаеш, между празниците хората обикновено малко така намаляват темпото, а и доста преди празниците. Ние бяхме разпратили повечето ни задачки, върнахме топките в нашите клиенти и на мен ми остана много време да си поиграя. И тогава видях този проблем, че каквото и да си купят китаристите, така да се каже, от предусилвателя, то много зависи от самия усилвател и дори и акустичното тяло, колоната. И тогава си спомням, че една вечер с обах на Жора му казах: Жорка, ние трябва да правим усилватели. Тоест, трябва да правим усилвател за цялото нещо. Аз отново ме застрелях. Просто отново се направя. А трябва да разкажеш историята, защо имаш алергия към усилвателите. Тази история ще я оставя на Жора. Трябва нататък сега. Да, после ще разкажем. И отново имаше един такъв спор между китарист и басист и след известен спор аз реших да направя прототип, защото между другото прототип той покажа и него направих ето това. Това е първият предшественик на дуо усилвател с много отвори за бъркане с отверка и промяна на различни параметри. Този път подходих разумно. Избрахме да правим нещо, което изцяло може да бъде произведено в България в малки количества, т.е. относително малки количества, без да се налага да продадем бъбрек или да сключим някакъв неизгоден договор с инвеститор, да изтеглим кредит или whatever, каквато там ситуация. И реших наистина да подходя разумно и започнах да го изпращам на мои приятели музиканти за проба. И им казах: ето, тук има една дупка, взимате една отверка и ако еди какво се не ви харесва, завъртате леко по часовниковата стрелка. И след много такива проби, тестове и размятания насам-натам, ние след 2 месеца в 2020 година бяхме готови с първоначалната схема и направихме една поръчка на първите платки, готови да стартираме през пролета. И първите платки останаха в Китай 3 месеца благодарение на коронавируса. Тогава се случиха всичките тези неща, фабриките в Китай затвориха повечето. Ние трябваше също да позатворим. Някои клиенти започнаха да оттеглят проекти. За наше щастие пък дойдоха други, които искаха да спасят света от вируса, правейки най-различни устройства. И малко се пренаредиха приоритетите. Първият ни прототип се забави, пуснахме втори, спешна поръчка в една европейска фабрика. Много дебело не излезе, но ние междувременно коригирахме, направихме някои корекции и така направихме първия вариант на този вид. Това се случи някъде лятото, имахме още работа, фините настройки, така да се каже, на продукта и към септември бяхме готови вече с така да се каже, производствените файлове. Тоест, ако ни кажат, днес правете, ние да започнем да произвеждаме. Обаче, преди да започнем да произвеждаме, аз реших, че е редно да тестваме пазара и че е редно да видим каква цена ще се продава, ние ще можем ли да организираме това производство, така че да сме на печалба, не само да си произвеждаме, защото така си нямаме друга работа. И решихме да направим една кампания, нещо като краудфандинг, но не точно, защото нямахме Kickstarter намерение или някои от тези платформи. Просто искаме да направим предварителна продажба и да произведем месец след това, което сме продали. Защото имахме достатъчно опит и знаехме, че можем да го направим, макар и на ръба, успяхме. И така на 3 ноември, ако не бъркам датата, в нашето часово време, през нощта, ние лаунчнахме кампанията по предварителна продажба. Разбира се, нямахме много време. Един месец предварително беше маркетинг подготовката,
събирахме, направих лендинг страница, събирахме мейли, давахме го на един германец да направи ревю. Той се оказа много ключов човек в последствие. Просто аз харесах начина, по който той прави ревютата. Дадохме му ефекта, помолихме, казахме му, слушай, сега ние тук стартираме, и той каза, аз ще ви давам отстъпка. Имам, не искам да ми даваш отстъпка, искам да го направиш за 2 седмици. Той казваме, аз нормално, мен ми отнема месец и половина да подготвя видео. Не, ние нямаме месец и половина. И съгласи се човека, направихме видеото, пуснахме, събрахме, мисля, че не си помня точната бройка, имели няколко стотин имейла. И на трети изпратих, натиснах бутона да изпраща на първия мейл, който обявяваме, че сме отворени за продажби. Това, което направихме, е лимитирахме серията до 100 броя, т.е. всички поръчки над това щяха да бъдат изпълнени след Коледа. Нали, идеята беше да се фокусираме върху една малка серия, която имаме увереността да изпълним и да задоволим клиентите така, че те да получат за Коледа своя продукт. Защото повечето от тях може би предвичаха да си го подарят на себе си или на някой близък. И това е историята за стартирането. Аз още през пролета на 2020-та, т.е. началото на годината, бях писал на голямата платформа за продажба на музикални инструменти Tolan за Европа. Те ме отрязаха като кисела краставичка. Казаха, не, няма интерес да ни продаваме продукта. Но просто това беше началото на нашия разговор. Подбора на ревюър, инфлуенсър или така как да го нарека, ютубър, който да направи ревюто, беше не случайен. Аз го проучих и разбрах, че този човек работи с Тома, че те един вид му имат доверие и че това може да ни даде известен жокер, когато се свържим с тях следващия път. В крайна сметка свързахме се с тях и те се надвиха да изпратим семпъл. Изпратихме семпъл, чакахме 2 седмици и на 22 или 23 декември по обед получихме един имейл, в който пише: ние с колегите тук сме изненадани от качеството на вашия продукт. Нека да изпратете ни вашия ценоразпис, за да продължим нататък с делката. А ние тогава вече бяхме разпродали абсолютно всичко и им казах, ще продължим, но януари, в края на януари ще има нов производствен бач и от него ще може да ви изпратим бройките, които сте заявили. И това беше лаунча на продукта. Сега друго, което мога да добавя е, ние имаме помощ от приятел от САЩ, с който се запознахме, той е американец, запознахме се още преди 7-8 години, когато за първи път показах SnapDrive в интернет пространството. Той му хареса идеята, започваме да работим заедно, да ни дава известни напътствия и сега разчита на този човек за американския пазар. Американски китарист. Американски китарист, да. И китаристите, така станахме двама на един басист. Той много ми помогна в отношение на това как да изберем визията, какви дори бранда дали звучи добре. Сега, ако ти е интересно, мога да ти разкажа историята и за бранда, и за дуло, и за цялото това нещо. Не знам дали... Разбира се, да. Това всъщност аз щях да питам, да разкажете и защо го кръстихте, какво вложихте в това име и въобще в визията на основателя. Да, първо ще започна с бранда Кайро. Кайро идва всъщност от моята фамилия, от името на моя дядо Киро, но Кайро звучи по-американски, затова решихме да го изберем Кайро, защото имаше много варианти преди това, какви ли не неща въртяхме, свързани с мен и моята особено. Аз лично, примерно, не харесвах Кирилов аудио, ако трябва да съм честен, защото го имаше и това като предложение. В крайна сметка се съгласихме всички на Кайро. А Дулу дойде след като променихме първоначалното име на носилвателя, а то беше Мълния. Защо Мълния? Защото трябваше да бъде може би чист и кристален и ясен и като Мълния и да създава това усещане в музиканта. Все едно е паднала Мълния и очаква гръма всеки момент. Но Мълния беше много дълго, правиха най-различни варианти на лицевия панел.
И нещо му липсваше. Показахме го на един наш приятел, собственик на музикален магазин тук в София, и той каза: момчета, дай да ви покажа една финландска марка, на какво използва. И ние, и той ни показа, финландската марка използваше тези руни, които те имат. Не знам как руни ли да ги нарека, но тези символи, които са, може би, викингски, не знам точно. И той каза: вижте какво използват. И аз като се прибрах вечерта и си казах: добре, защо ние не използваме всъщност нашите знаци? И установих, че това нещо е символът на рода Дул. И си казах: ми то Дул пък се връзва с Кайро, защото е четирибуквеност. Също кратко, ясно, точно и много е важно, показва произхода на носилвателя, че произлиза от България, и решихме да сложим и надписа Built in Bulgaria под бранда. Ето, може да се види евентуално. И това е. Нашия американски партньор каза: това ще е уникално, хората много харесват такива лимитирани неща, произведени при край на света. И всъщност това, тази негова подкрепа в това ни начинание ни даде увереност да го използваме. Разбира се, в България се срещнах много противоречиви мисли и разсъждения, как можем така да правим, защо са тия, някои тя ги наричаха прабългарски глупости, сте ги сложили по кутията, но ние не им обръщаме внимание, защото за нас това е възможност да създадем една добра визия и да адресираме българската история пред света. Нещо, което се харесва всъщност на Запад. Може би и на изток, не знам, не сме пробвали. А самия надпис Build in Bulgaria не създава ли малко скептичност, може би, сред хората, защото, нали, те са свикнали на производство, което е в по-голяма страна, по-доказани продукти и т.н. Тоест, не приеми рискове. Може, българите, не знам. Възможно е, но според нашия партньор е окей. Те гледат на това като екзотика. Може би вече трябва да се отървем от този наш предразсъдък, че ако кажем, че нещо е правено в България, то непременно трябва да е бакук. Нали? Защото не знам, може би ние сме пионерите в това отношение да заявим гордо, а защо пък, доколкото знам, компании, които има български, които са лидери в отоплителната техника и уреди, също продават навън. И сега не знам детали как се асоциира тяхното име, но знам, че от много време продават навън и правят експорт, така че защо не? Мога да ти кажа защо е built in, а не made in. Това е също интересен казус. Защо? Да. Защото специално в щатите има нещо като закон, което казва, че ако на даден продукт пише Made in USA, той трябва да е изцяло и абсолютно направен в USA, както и всичките му компоненти. А ние буквално събираме компоненти от цял свят. И ако продуктът е направен от компоненти, внос от други държави, се пише му бил. Това е всъщност този детайл. Ясно. Мога ли да споря малко за изобщо термин? Да, заповядайте. Според мен единствените хора, които мислят и се притесняват за това, че произведат в България, са българи. Но особено пък за американците, България евентуално за по-голямата част е нещо, което е част от Европа, а къде точно се намира и дали точно източна Европа, изобщо не ги вълнува. А пък и това, и както казвам, това за тях е екзотика. Това според мен не е само за американците, за абсолютно всички. Някакво негативно отношение да има към българска продукция от Запад, включително и с нашите партньори, които по принцип работим с тях. Да, случило се някой път така, да не са доволни от това, което правим. Не казвам, че са безгрешни, но никога не съм усетил някакъв вид расово или етническо или родствено пренебрежение от тях на страница. Това, че сме българи, аз до сега до момента не съм усетил някакъв негативен елемент от тяхна страна.
Не говоря от инженерния свят, с който ни обикновено комплектуваме. Да, предполагам, че в други сфери не е така. Така че, според мен, това изобщо не е проблем за останалия свят. За българите може да е проблем. Дори българин така е направен в България. Това сега си купиш Рено 19, Бенов Ловеч, не знам, че сур. Да, Георги, вие споменахте, че имате алергия от усилователи. Тоест, Емил май също спомена, може да ни разкажете за това. Тя историята е, да, в смисъл, това малко деживо се получава, въпреки че случая е резултат от много труда. В самостоятелен бизнесмен, така да го наречи, т.е. като съм юридическо лице, като начин за прехранване, всъщност имах партньор, който преди време, който е така беше силен афинитет към аудиотехниката. И той изгуби много време, ресурс, много сили и ентусиазъм да създаде отново продукт, но той е изцяло инженерно. Нали, това е ключовият момент, понеже аз също съм 100% инженер и нямам възможност да имам добра визия за пазарното позициониране на даден продукт. Той беше още по-зле от мен. И той изгуби много време, много ресурс, много средства, за да създаде наистина много хубави неща. Едното си го имам още тук, седи си при нас. И общо взето, след много труд, нямаше абсолютно никаква възвръщаемост. И аз просто имах така, както каза, алергия към това нещо, защото масовите продукти, които участваме ние като проектиране, са далече от аудио, далече са от аналоговата техника, далече са от тези продукти, не свързани с дадена регулация или с дадени първични човешки нужди, като здравеопазване или ще бъде, или каквато и да било друга индустриална техника. Това просто е част от хобито. Човек може да живее без електроника в музиката. Нали? Една класична китара напълно достатъчно да имаш музика. Ти с една кофа, както се казва, пак можеш да направиш музика. Така че, удрики по нея. Така че, за мен е, нали, чисто интуитивно е бързите пари или изобщо бързия възвръщаемост на нашия труд може да се постигне единствено с такива индустриални или продукти, които човечеството жизненно важно се нуждае. И в следващия момент да се похарчва един ресурс към аудио усилвател, за това бързо да възвърне в този вид, е загуба на ресурс. Но е много съвсем по различен начин подходи. Даже аз днеска си мислих по темата, спомня си, че той 2018 или 2019 беше ми представил един дълбок ресърч на пазара в момента за аудиотехника. Той може би много по-конкретно може да спомня, но тогава си спомня и колосални цифри на обороти от компании, които строят включително градове в Китай. Единствено и само с производство на електроника, свързана с аудио инструменти, аудиотехника, аудиотехника и всичко така. И виждайки техните обороти, техните мащаби, нали, подредени в такава таблица, нали, систематично, всъщност аз разбрах, че му поглежда пазара по много по-теоретична подготовка предварително. Да не казвам за неговите безкрайни часове, прекарани пред видеолекции на кои не гурута, свързани с търговията и с продажбите. Той може да разкаже за тях по-добре. Тоест, подходът на него не беше емоционален. Не беше чисто импулсивен. Дай да правим сад усилвател, защото ще се продава. А дали ще се продава, той знаеше предварително, че ще се продава. Така че вектора, който се движи, е абсолютно правилен. Андрея, Емил, може вие да разкажете всъщност за подготовката. Всъщност вие сте преценил, че то малко ли много, нали, е логично, че трябва много сериозна база теоретична, върху която да стъпите, така че да имате известна сигурност в процеса на работа. Ами, сега, човек никога не може да има 100% сигурност, но едно нещо съм научил от един от моите, така да се каже, не знам дали го нарека идоли, или комири, не, по-скоро учители,
виртуални учители, Гранд Кардон, е, че, а той най-вероятно го е научил от друго място, че пазара винаги е прав. Колкото и да не ни харесва, пазарът винаги е прав. И нещо, което започнах да осмислям, т.е. не че не сме направили грешки. Може би в SnapDrive сме вложили дори повече ресурс, отколкото този въпрос на усилвата, за който Жоро разказа, а който не е абсолютно никак лош продукт, просто преопакован по друг начин, може би би бил много добре посрещнат от пазара. Но това, което аз исках да видя, е какви са трендовете в момента. Какво се предлага, преди да започнем да правим усилвателя, аз направих една огромна екселска таблица, сравнявайки подобни продукти. И сравнявайки и по-далечни продукти, но с подобно приложение. И търсейки предимствата и недостатъците, и видях, че тренда е от големи лампови усилватели да се върви към нещо компактно. В този бранш винаги ще има хора, които няма да може да бъдат убедени в противното, че няма по-добро от ламповите усилатели. Те може би са прави за тях, защото те търсят този ефект, който ламповите усилатели се дават. Но има вече нови поколения, друг тип хора, друг тип музиканти, които търсят възможността да постигнат достатъчно качествен звук, без да усилват много усилвателя на както им казват, bedroom нива, т.е. да можеш да свириш с него в спалнята. Много от китаристите и въобще музикантите в момента репетират на слушалки. Или дори на запад, в клубовете, в които се свири жива музика, има ограничения за това колко децибела да бъде звука. И дори там не могат да си позволят вече акустични барабани, ако щеш и китарите да се надсвирват с тях. И това са тенденциите. А дали в момента този продукт ще бъде най-успешния, аз съм на мнение, че никога не може да предвидим кой ще е най-успешният продукт. За мен това, върху което имаме контрол, е да направим възможно най-бързо продукт, който да покажем на пазара. Както сам виждаш в... Ако вземем ефективното време на работа от миналата година, може би е няколко месеца, за да го съдем. 2-3 месеца. Да, имахме количествени натрупвания, но не е години наред. Буквално за няколко месеца с няколко хиляди лева разход за първоначалните прототипи и за това да може да изпратим на потенциални ползватели на продукта нещо в ръцете, което те да изпробват и да ни върнат обратна връзка, е много важно. Защото благодарение на тази обратна връзка ние избрахме някои от основните характеристики на продукта. Нали, защото няма по-опасно нещо това да направиш грешния продукт. Тоест да вложиш цялата си енергия, усилия, време, ресурс и така нататък и да го направиш, да направиш нещо, което никой няма нужда от него или никой не харесва или много малък брой хора. Казано по-простичко, ако бяха заврели GPS в този усилвател, щеше да е тотално безмислено. Трябва да знае къде се намира, докато си види. Освен съпругата на музиканта. Добре, благодаря. Всъщност споменахте характеристики. Какви всъщност са характеристиките и ако може да споделите и за технологиите зад Duo, всъщност софтуерни, хардуерни и така нататък. Съвсем накратко, всъщност Duo усилвателя имахме за цел да е максимално упростен. Той, една от основните му характеристики е, че по никакъв начин не изкривява звука, напротив, стреми се да го държи максимално неизкривен. Премахнати са всякакви входни филтри, които вкарват сериозен цвят на звука, както класическите усилватели на пазара, може би хората, които се запознаха, са чували това звучи като Marshall, това звучи като Fender, това звучи като Vox. Дулото звучи като себе си или по-скоро звучи като това, което му сложиш на входа. Това му е основната идея. Целият звук да го образуваш преди него, а не чрез него. Сега, разбира се, ние добавихме една опция отстрани,
Ето, има един малък потенциометър, който е гейн, който дигна достатъчно високо, усилен достатъчно, може да предизвика тази лека сатурация и леко изкривяване, което повечето музиканти търсят. Имаме едно от, може би за мен, най-важните неща, които един усилвател трябва да има, и това е трибандовия еквалайзер, ниски, средни, високи, за който за мен лично, като ползвател, е много важно да има ключ, който да мога да го изключа, ако искам да ползвам външен такъв, или да го включа, ако ми харесва. Повече има те наречения bright switch, който добавя средни и високи в сигнала. Когато той е изключен, сигнала остава така, както е, а когато е включен, повдига леко средните и високите частоти. Има нещо също, което аз много харесвам в много от старите усилватели, и това е presence контрола. Presence контрола са едни високи, които са по-високи от тези високи и които спомагат за това да, как да кажа, когато китарата звучи сама, тя звучи по един начин, а когато звучи в микс с други инструменти, по друг начин. По някой път този presence е чуваем само когато не свира други инструменти, но когато е в микса, той не се усеща така, но той не се чува, но се усеща. Това е по-скоро, което искам да кажа. Volume control, задължителен, и XLR балансиран изход, който в повечето случаи музикантите на живо използват допълнителна кутийка, за да имат този изход. Разбира се, на него имаме възможност за кабинет симулатор, който също може да се включи или изключи. Това е позволява на музиканта да ползва усилвателя само като предусилвател и да се включи в централното озвучаване, без да използва тон колона или те наречен кабинет на сцената. Така, защо би искал да премахне кабинет симулатора? Защото може да има много хубав кабинет или амп симулатор преди усилвателя. Тоест да иска да го изключи от схемата. И още едно копченце отзад за настройка на нивото на този DI изход. Това позволява, той не е свързан с volume control, един вид отделен volume control за него. Това позволява веднъж, като се настрои нивото на изхода към пулта, към централното, той да остане такъв, да не се променя, въпреки че музиката може да реши да промени на сцената нивото в момента. Или групата да реши, обикновено това трябва да е групово решение, а не индивидуално, защото се получават спорове. И по никакъв начин тон режисьор, който стои зад пулта, не трябва да компенсира тази промяна. Защото много често ми задават въпроса, добре, защо volume контрола не регулира нивото на XLR. И това, което във видеото си Хенри Поули засегна, че нашия подход към този тип продукти е много по-ориентиран към професионалните музиканти, отколкото много от компаниите, които правят спомените продукти, които някакси са ориентирани към домашно свирещите музиканти. Сега, разбира се, ние сме планирали вариация на този продукт, който да е подходящ за хора, които свират вкъщи. Просто на следващ етап. Ще бъде той с продуктовата линия. Очаквайте скоро. Благодаря. Добре, финално да ви попитам, имате ли всъщност намерение след това, след Duo, след този усилвател, да продължите с Built in България, така да се каже, създаване на ваши продукти музикални? О, да, ние те първо започваме. Супер. Съвсем скоро ще разкрием новите си продукти, а между другото на 27 март на музикалната работилница, българска музикална работилница, който иска, може да заповяда да види освен нас и много други български производители на музикални инструменти и такъв тип техника. Това е събитие, което организираме на добра воля, така да се каже една шепа хора, защото трябва и в България да се случва подобен тип събития, не може да имаме само нам и Music Messe. Трябва да има и едно българско събитие, на което да покажем нещата.
Добре, благодаря ви много за отделеното време и за това интервю. Беше ми много приятно да се запознаем, да представите продукта и ви желая много успех и очаквам с нетърпение да разкриете другите продукти, така че да. Добре, задължително. Благодаря много и ви желая хубав и добър. Удобно. Чао, чао. Чао.